Митев. Илиев. Драголов. Драголов. 1-0 за Берое. Минутата е седма. Още веднъж ситуацията, в която Митев опита може би удар, но Драголов овладял топката. Обстреля вратата. Добър вечер на всички, вие сте с поредния брой на любимото ви предаване Светът е Берое, което се излъчва всеки понеделник от 21 часа по Кумовата телевизия в интернет. Всяка седмица ви информираме за всичко най-актуално около зелено-белите от изминалите 7 дни. Показваме ви любими лица от клуба, спомняме си и анализираме представянето на любимия отбор, защото Светът е Берое. Аз съм Емил Димов, а ето какви са акцентите в днешното издание. Репортажи от мачовете на представителния тим. Всичко най-интересно около фен турнира. Резултати, които постигнаха отборите от школата. 5 въпроса към 5 шампиона. Какво ни очаква през настоящата седмица? Светът е Берое, вие може да се включвате в предаването през профилите ни в Facebook, Twitter и Instagram. Пишете като коментар под постовете ни или на вашата стена с хаштаг Светът е Берое и най-интересните мнения и предложения ще се появят на екрана. Качете вашите беройски снимки и най-добрите попадения също ще намерят място на екрана. Както знаете, всяка седмица ще имаме игра, в която печелите различни беройски подаръци. Въпросът ти тази седмица е свързан с шампионския сезон на Берое. На 12 април се навършиха 28 години от успеха и днес ви питаме с кого игра Берое в 28-я кръг на шампионския сезон и как завършва матча. Очакваме вашите отговори във Facebook или Twitter. Просто напишете отговора на играта и използвайте вече познатият ви хаштаг. Или добавете коментар на под въпроса с вашето предложение. Ако има повече от един познат, победителят ще бъде избран след жребий. Ако нямаме познат точен отговор, наградата ще отиде от този, който е познал, който е бил най-близо до отговора. Наградата тази седмица е мини шал за кола с цветовете на любимия тим. Светът е Берое, сега започваме с основните теми в предаването. През изминалата седмица представителният отбор на Берое имаше два двубоя. Първият от тях бе в Стара Загора, където нашите любимци се наложиха над Пирин Гоце Делчев с 2-1. Момчетата на Петър Хупчев продължиха победната си серия и добрата си игра. За разлика от гостуването в Любимец, този път двубоя бе доста по-интригуващ, най-вече заради мъжката игра на двата тима. Сега предлагаме на вашето внимание репортаж с най-интересните моменти от този матч. Берое победи с 2-1 състава на Пирин Гоце Делчев в двубой от 32-я кръг на А-група. Още във втората минута жуниор Мапуко проби отдясно по атаката на Зара Лии и навлезе в наказателното поле, но Мурат Ибраим отне кълбот от краката на конгоанският нападател. Три минути след това Салим Киркар наху отляво в наказателното и направи опит за центриране на топката, напусна в ъгъл удар след рикошет защитник на играч от Пирин. При последвалото центриране Георги Андонов извърши нарушение в атака. В 13-та минута Веселин Пенев бе изведен от Салим Киркар зад защитата на гостите. Левият крайен бранител на Берое направи опит за центриране в наказателното поле, но там липсваше играч зелено и Абди Абдиков улови необезпокояван. Три минути по-късно Салим Киркар изпълни прах свободен удар на 25 метра от вратата на Пирин, но защитата на гостите се справи, изчиствайки кълбото далеч от целта. След още оцентриране от идентична ситуация на Салим Киркар в 18-та минута, Костадин Башов изчисти кълбото, но то премина на сантиметри от левия страничен стълб. При последвалото центриране от корнер топката прехвърли всички играчи.
В 23-та минута Марио Близнаков изпълни прах свободен удар, центрирайки в наказателното поле на Берое, където Еди Маркеш игра с глава, но не точно. Точно след половин час игра Елия ще изведе Самира Яс между двама противникови бранители, който технично преодолява Абди Абдиков, вкарвайки кълбото в близкия ъгъл по земя за 1-0. Ето още веднъж на вашите екрани страхотното извеждащо подаване на Елиаш. Как топката попада в влезлия от дълбочина Самир Аяс, преодолява вратарят на Пирин заедно с бранител на Пирин Гоце Делчев и отбелязва на опразнената врата. В 33-та минута Георги Андонов изпълни прах свободен удар, заложен на дъгата на наказателното поле, насочвайки кълбото под напречната града на Абди Абдиков, който се справи в ситуацията и изби фъглов удар. След изпълнението на корнера, Киркар пусна късо за Захиров, който центъра в наказателното поле, но защитата на Пирин изби преди топката да попадне в играч на Берое. В 39-та минута Жуниор Мапуко получи кълбото пред наказателното поле, но блокиран от бранител Червено го върна към Елиаш, който опита да прехвърли излезлият Абди Абдиков, но топката премина в страни от целта. 3 минути по-късно Атанас Захиров изсипа топката в наказателното поле, където Георги Костадинов засече кълбото от границата на малкия пенал, но то премина на сантиметри в страни от целта. В 52-та минута Беройци успяха да отворят резултата. Борислав Стойчев организира атака от ляво, последва центриране и няколко опита на гостите да избият топката. В крайна сметка те я пратиха в корнер, като кълбото можеше да влезе във вратата и да стане автогол. След изпълнението на ъгловия удар в ляво от вратата на Абдиков, Георги Костадинов бе заел добра позиция, измъкна се и с глава се разписа за 2-0. Ето още веднъж цялата ситуация с втория гол за Берое. В 69-та минута Костадин Башов стреля от прах свободен удар на 23 метра от вратата на Иван Караджов, но кълбото премина високо над целта. В последната минута от редовните 90 Костадин Башов бе изведен за защитата на Берое и технично прехвърли Иван Караджов за 2-1. Ето още веднъж ситуацията с почетното попадение за гостите, което за съжаление наруши сухите минути за Иван Караджов. Най-интересните факти около този двубой. Самир Аяс отбеляза дебютното с попадение с екипа на Берое. Георги Костадинов се разписа в трети пореден двубой, а това бе четвъртото му попадение този сезон. За съжаление серията без допуснат гол от Иван Караджов приключи след 503 сухи минути. Салим Киркар направи 6-та си голова асистенция в 8 мача за Берое. Берое победи Пирин със същия резултат в мача между двата тима в редовния сезон в Стара Загора.
През изминалата седмица имаше два двубоя за мъжки отбор в А група. Вчера зелено-белите гостуваха на Нефтохимик в Несебър и сега ви предлагам да изгледате най-любопитните моменти и от този двубой. Балон стъпи с 1-0 на Нефтохимик при гостуването си в матч от първенството. Възпитаниците на Петър Хубчев бяха по-активният отбор на терена. Същата се игра буквално пред вратата на домакините, като балонци организираха повече голови положения и могат единствено да съжаляват за допуснатия резултат. Белой започна по-силно двубоя, като още в третата минута бе организирано първото положение пред вратата на домакините. Елиаш бе изведен от Джуниор Мапуко, но ударът на бразилеца премина в страни от целта. 5 минути по-късно Стефан Спиловски нацели десния страничен стълб след директно изпълнение на 30 метров прах свободен удар. 2 минути след това, след продължителна атака за Берое, капитанът на Георги Андонов потърси с дълъг пас Салим Киркар, но кълбото бе прекалено бързо за него и напусна терена в фаут. Въпреки превеса на Зара Ли, Нефтохимик успя първи да стигне до попадение. Това стана в 14-та минута, когато Ивелин Янев напредна по левия фланг и с успоредение на голенията пас потърси непокритие Рай Карадайъ, който технично преодолява Иван Караджов за 1-0. В 24-та минута след центриране на Салим Киркар в наказателното поле, Жуниор Мапуко засече кълбото с крак от границата на малкия пеналт, но топката премина на сантиметри в страни от целта. Четири след това отново кълбото достигна Жуниор Мапуко, след центриране на този път конгуанският нападател игра с глава, изпращайки кълбото право в ръцете на Костадин Георгиев. В 32-та минута Стефан Спиловски стреля от прах свободен удар, заложен на 25 метра фронтално от целта, но вратарят на Нефтохимик бе внимателен в ситуацията и улови. Емануил Манев нанесе удар по посока на вратата на Иван Караджов в 36-та минута, но ударът бе прекалено слаб и стражът на зелено-белите улови без проблем. При ответната атака Веселин Пенев намери с дълъг пас Георги Андонов, който от своя страна свали кълбото за Жуниор Мапуко. Без подготовка последният стрел е технично, но кълбото премина покрай целта. В 39-та минута вратарят на домакините бе истински герои, когато първо буксира центриране от Атанас Захиров топка. Тя попадна в Салин Киркар, който центрира отново в пеналата, където стражът на Нефтохимик изби за втори път кълбото, но права в краката на Георги Андонов. Капитанът стреля директно към вратата на Костадин Георгиев, който и за трети път бе безпогрешен и изби. 2 минути след това Веселин Пенев центрира в наказателното поле след тъгов удар, където първо Владимир Зафиров игра с топката, продължи към втора града, а Георги Костадинов не успя да играе с нея. В 47-та минута Атанас Захиров проби от дясно и центрира остро в наказателното поле на Нефтохимик, но бранител на домакините изби топката в ъглов удар. След точно час игра Самир Аяс получи топката в наказателното поле и я центрира към Виктор Шишков, който пробва атрактивно изпълнение, но неуспешно. Следващата възможност не закъснява, на два пъти защитница на Нефтохимик изчистваха топката след центрирания, а при третия опит бранител в зелено изпревари Киркар в последния момент и избива в корнер. След неговото изпълнение топката попадна в Атанас Захиров, който стреля от въздуха, но стражат на домакините отново лови. В 70-та минута Зафиров центрира в наказателното поле на домакините, Захилов свали с глава към своя съотборник, но вратарят на Нефтохимик го изпревари и изчисти в корнер. След неговото изпълнение Виктор Шишков игра с глава, но за съжаление не точно. Малко след това Захилов отново центрира в наказателното поле на Нефтохимик, където Шишков извърши нарушение срещу вратаря, оцелено от главния трефер. В 74-та минута топката бе центрирана към Киркар, който овладя, но бранител на домакините игра с ръка в наказателното поле. Треферът Георги Давидов прецени, че такава няма, че дуспа няма и остави играта да продължи.
Минута преди изтичане на редовните 90 се заформи карамбол в наказателното поле на домакините, но мал шансът попречи кълбото да се озове в мрежата на Нефтохимик. Последните секунди в ситуациите последваха една след друга. В 90-та минута Георги Андонов засече центрирана от Салим Киркак топка, но ударът му отново не намери целта. Последният шанс за Берое в матча дойде в продължението, когато удар на Захиров бе блокиран първо в корнер. Последва отново центриране в наказателното поле на Нефтохимик, но отбраната на домакините отново се справи. По този начин Берое закуби за пръв път в мачовете си от втората седмица с 1-0 гостуването си на Нефтохимик. Светата Берое, ние продължаваме с актуалните новини от любимия ни клуб. На 12 април се проведе традиционния фен турнир за купата на НФК Берое Стара Загора. Знаете, че датата е специална за всички нас, тъй като на този ден преди 28 години нашият любим отбор спечелва шампионската титла на България. Напомням ви, че въпросът ни тази седмица е свързан точно с това. По-рано в предаването ви попитахме с кого играе Берое в 28-я кръг на шампионския сезон и как завършва мача. Очакваме вашите отговори във Facebook или Twitter. Просто напишете отговор на играта и използвайте вече познатият ви хаштаг. Или добавете коментар под въпроса с вашето предположение. Ако има повече от един познал, победител ще бъде избран след жребий, а ако нямаме познат точен отговор, наградата ще отиде от този, който е бил най-близо. Тази седмица се борите за беройски шал за кола. А сега да пристъпим и към обещаните подробности около фен турнира. На финала играха отборите на Тест 2 и Берое БГ, които спечелиха безапелационно своите групи с по 4 победи. Вижте на екраните как се стигна до този финал с всички резултати в двете групи. Турнират бе спечелен от състава на ТЕЦ 2, които се наложиха на финала след изпълнение на Дуспи над Берое БГ. В редовното време двата отбора се размениха по един гол и така регламентът предвиждаше победителят да бъде определен след изпълнение на наказателни удари. Неговите на отбора на ТЕЦ 2 бяха по-стабилни и те се наложиха с 1-0 и по този начин грабнаха купата. Значи второ място е Берое БГ, отборът на Берое БГ. И на първо място отбора на Тест Марица Исток 2. Честито! Високо ги вдигнете! Двата отбора се поделиха и по една индивидуална награда. Голмайстор на целия турнир с 12 попадения стана Петко Иванов от Берое БГ, който получи топка с автограф от всички играчи на Берое. За най-добър вратар бе определен стражът на тези две Милен Грозев, който пък получи ръкавица с автограф от Иван Караджов. На трето място се нареди отборът на Казански, който се наложи в малкия финал над Ултрас с 3-2. Фанелка с автограф на капитана на Берое Георги Андонов пък бе подарена след томбол, организирана от фен клуба.
Турнирът не мина и без демонстративен матч между два отбора, съставен от фенки на зелено-белите, които също показаха завидни умения с топката. Целият турнир бе един истински празник с много настроение, музика, беройски песни, кетеринг на ниво и, разбира се, много емоции за 10-те отбора и публиката на изкуствения терен от комплекс Берое. Освен мачове на представителния отбор, през седмицата имаше и срещи от детско-юношеската школа на Берое. Те започнаха в сряда, когато под неспирния дъжд в Стара Загора Берое Under 19 загуби от връстниците си от Литек с 0-2. Вижте репортаж от мача, който подготвяхме за вас. Юношите старша възраст на Берое загубиха с 2-0 от Литекс в мач от елитната група до 19 години. Гостите определено бяха по-добри отбор на терена през по-голямата част от мача, имаха по-чистите положения за гол и заслужено спечелиха двубоя. Първата опасност пред една от двете врати дойде още в третата минута, когато след добре организирана контратака за Литекс, топката бе центрирана в наказателното поле на Михаил Михайлов, където Георги Минчев засече с глава, но над вратата. В 6-та минута след изпълнение на прах свободен удар за Ловчан Ли, заложен точно пред наказателното поле, топката попадна от Раян Даскалов, който стреля от около 23 метра, но ударът му премина покрай целта. В 8-та минута Евелин Илиев изведе Михаил Лалев в предни позиции, нападателят на Берое успя да нанесе удар, който обаче бе блокиран от защитник. Резултатът бе открив 10-та минута на мача, когато Георги Арабаджиев пробва да изведе Динко Митрев в наказателното поле на Михаил Михайлов. Топката все пак достигна до крилото на гостите след щастлив рикошет в кръка на играч зелено и Митрев отбеляза след диагонален плътен удар по земя. Ето още веднъж на вашите екрани ситуацията с първия гол в мача. В 23-та минута след добро центриране от прах свободен удар, гостите избиха в корнер. Димитър Трайков центриран от ъгловия удар в наказателното поле на гостите, където Жулиен Бенков успя да играе с глава, но ударът му бе неточен. Две минути след това Георги Минчев получи топката в наказателното поле на домакините и стреля от малкото наказателно поле мигновено, но и стрелът му премина на сантиметри от дясната гледа на Михайлов. В 35-та минута Никола Колев центрира в наказателното поле на Берое, където топката бе засечена от Александър Георгиев на втора гледа, но ударът му премина над вратата. Втората част също започна с опасност пред вратата на Берое. В 47-та минута след продължителна акция Георги Минчев бе изведен на стрелкова позиция, но ударът му не намери целта. Четири минути след това Венци Иванов стреля от дистанция, но ударът му премина на сантиметри от вратата на гостите. В 63-та минута Георгиев проби отляво и пусна успорен пас към Арабаджиев, който от 6 метра стрелян, но Борислав Желязков успя да избие пред гол линията. Последваха минути, в които беройци имаха преимущество и можеха да изравнят, но не успяха да се възползват от своите ситуации. В 67-та минута Ангел Костов получи дълъг пас, овладяе навлезе в наказателното поле на Литекс, където центъра по земя към Илиев. Но защитник в оранжево изпревари с секунди крилото на домакините и успя да избие. Две минути след това Трайков центъра от корнер, където Пламен Тенев успя да играе с глава, но топката премина над гредата. В 75-та минута Кирил Личев центрира остров от прах свободен удар, но стражът на Ловчан Ли Георги Кунчев успя да избие извън опасната зона.
Две минути след това Пламен Тенев намери Венци Иванов с дълъг пас в предни позиции. Иванов успя да овладее и нахуе в наказателното поле, финтирайки двама бранители на гостите и стреля по диагоналът, но ударът му за съжаление премина в страни от вратата. Матчът бе решен 2 минути преди изтичане на редовното време, когато Денислав Мицаков изведе по отличен начин Стефан Неделчев зад гърба на беройската отбрана. Неделчев напредна в наказателното поле и с премерен шут покрай Михайлов покачи на 0 на 2. Ето още веднъж ситуацията с втория гол за гостите. А сега ви предлагам да видите на вашите екрани и всички резултати, които постигнаха младите беройци от школата през миналата седмица. Светата Берой е на 12 април 1986 година. България научава тези думи, защото зелено-белите триумфират с титлата. Сезон раздиран от конфликти и белязан дори с рамен рекорд за шампиона. Въпреки това на 12 април 1986 година 40 000 на стадиона под Аязното пеят Берой шампион, докато футболистите правят почетна обиколка на стадиона в чест на спечелената титла. Най-накрая най-смелите мечти на феновите са сбъднати и Берой е станал шампион. Преди сезона нищо не предвещава спечелването на шампионската титла. В предишния шампионат отборът едва се спасява от изпадане, побеждавайки в последният кръг Левски Спартак, разформирован по това време. Началото на сезона обаче е белязано с назначаването на начало на клуба на Евгений Янчовски, човекът, който ще доведе цяла Стара Загора до делириум. Малцина са тези, които помнят Янчовски като футболист, отвезния отбор на Берой от началото на 70-те години. Заедно със себе си новият треньор води Мимюн Кашмер и Стоян Бончев, които ще изградят гръбнака на този отбор за предстоящия сезон. Решаващите мачове за титлата са последните два. В тях Берой се нуждае минимум от равен срещу Витоша днешен Левски и задължителна победа срещу Славия от дома. На 5 април Берой излиза срещу Витоша в София. Няколко хиляди са феновете от Стара Загора, които въпреки трудностите тогава достигат до Герена. Точно по това време се провежда конгрес на БКП и заради турските събития и възродителния процес БДЖ издава билети за влаковете само на тези, които имат командировъчни. Берой обаче побеждава с 3 на 2 и на всички е ясно, че Берой ще стане шампион, тъй като на стадиона под Аязното на 12 април всички ще викат за отбора срещу Славия. Един интересен факт от тогава е, че на 12 април 86 година отец Иван Бояджиев от черквата Света Троица започва утрената си молитва с думите: Господи, забрави дне за нас, но помогни на Берой да достигне от титлата. И сякаш Бог помага. 40 000 се стичат на стадиона на знаменитата дата и Драгол взривява трибуните с гол в 7-та минута, който се оказва и решаващ. След края на матча стадиона пее Берой шампион и радостта е неописуема. Трофеят е връчен на Берой седмица по-късно в бенефичен матч срещу Локомотив София, тъй като президентът на БФС не присъства на награждаване. Доста е чудно, защото той не отива на матча от футболната централа и спращат неговия заместник Петър Сучков. Точно в 18 часа на 19 април капитанът на Берой Теню Минчев вдига трофея със сълзи от радост на очите си. Берой е шампион. Нека се спомним още от този звезден миг, който няма да забравим. Толкова е вълнуващо, нали? Но титлата ще бъде в Стара Загора минута и 30 секунди до последния сигнал на главния съдия Димитър Димитров. Все по-екзалтирани са привържениците на Берой в Стара Загора. Сред тях има и стари деятели на футбола. В Стара Загора футбол се играе от 70 години, а днес преди матча бяха пуснати 75 бели гълъба на градския стадион Берой в Стара Загора в чест на 75 годишнината на българския футбол, а може би и с надеждата, че тъкмо в тази юбилейна за българския футбол година шампион ще стане Берой. Това се случи, не изпреварвам събитията, като го казвам. Споменах вече в
24 от 29-те кръга от началото на първенството. Футболистите в зелено-бяло оглавяваха временното класиране в А-републиканска футболна група. Видяхте и сега усмихнатия Драголов. Стара Загора е една футболна люлка, от която са излезли много известни български футболисти. Да спомена Петър Жеков, рекордьора по отбелязани голове в А-републиканска футболна група. Да спомена също Стойчо Младенов, сегашният капитан на националния отбор. Георги Димитров също играл с зелено-белия екип на Берое. Радост за любителите на футбола от Стара Загора. Радости за футболистите на Берое, които издържаха на непрекъснатите атаки и останаха на върха в класирането в най-важния момент на края, когато се печелят шампионски отличия. Ето ги тези, които извоюваха шампионската титла от Стара Загора. Футболистите от футболен клуб Берое. Безспорен успех и за футболния клуб. Клуб с председател Димо Тодоров и първи заместник-председател Иван Карайванов. Безспорен успех за старши треньора Евгений Анчовски, за треньора Панайот Панайотов. Безспорен успех за момчетата в зелено-бяло, честито беройци. Още веднъж имената на новите шампиони по футбол на България. Ганчев, Илиев, Тенев, Сивриев, Кашеров, Минчев, капитана на отбора, Митев, Бончев, Кашмеров, Динев, Драголов, Стойков, Липенски, Грудев, Мароков, Белчев, Танев, Калайджиев, Ганев. Тези футболисти стигнаха до златните медали на шампионата. Още веднъж честито, беройци. На второ място в шампионата е отбора на Тракия. На трето място и бронзов медалист, отбора на Славия. Заслужена радост за старозагорските футболисти, заслужена радост за любителите на футбола в Стара Загора, доживяли да видят своите представители от Берое като шампиони. А ето го във въздуха старши треньорът на Берое Евгений Янчовски. Щастлив за това, че е бил състезател на този отбор, дваж по-щастлив като треньор на отбор шампион. Още веднъж Берое Славия, 1-0 за Берое, Берое златен медалист. През седмицата потърсихме петима от героите, петима шампиони, на които зададохме 5 въпроса. Вижте какво споделиха Васил Драголов, Кънчо Кашеров, Илия Илиев, Валентин Грудев и Венелин Севриев. Спомените ли за шампионската година? Тези спомени никога няма се забравят, остава в историята на старозагорския футбол. Най-хубавото, което се е случило по него този момент, даже дай Боже и за напред да се случи. Ми спомени, значи тази година се навършва 28 години от спечелването на шампионската титла. Спомените ме връщат назад доста време. Смятам, че тези спомени не могат да избледнеят никога. И се надявам и отбора на Берое за в бъдеще да има такива успехи. Това е една незабравима година, която никога няма да я забравим. Състезателите, които взехме участие в този шампионат, и мисля, че също се отнася и за публиката, която напълни стадион Берое и отказа своята подкрепа в, за това време към нашия отбор. Спомените ми за шампионската година са за нещо, което няма как да се опише с прости думи или в едно кратко интервю. Това е една година, която беше, нали, изпълнена с толкова много емоции, с толкова много хубави моменти. За нас самите като футболисти, за всички привърженици най-вече на Берое, бяха толкова силни и толкова,
как да кажа, неповторими, че нямат наистина описание. Това е една година, която беше плод на едно доста така дълго време. Мисля, че плод на много треньори в предните години, плод на един колектив, който бе създаден поне 4-5 години, една съвкупност от две поколения минимум, защото бих казал, че дори и три поколения се събрахме в този определен момент. Това е един период, в който ние по-младите се учихме много от опитните футболисти. Последните, пак как повтарям, 4-5 години, от 81-та до 86-та. Година, която бих описал като неповторима. Спомените ми за шампионската година са най-хубавите години от футболния ми живот. Значи 86-та година беше, може би, върха в моите ариерето постижение. Един отбор тогава от провинцията да се прибори с тия грандове като Лес и ЦСКА беше нещо невероятно. Но ние наистина през този сезон бяхме най-добрия отбор и заслужено спечелихме. Няколко думи за отбора като цяло, какви имена личаха там, какви единици, какви футболисти? Отбора като цяло беше един хомогенен, който успя да със своята дисциплина, със своето желание успя да създаде един добър колектив, който чието имена личаха на Валю Кудев, на Васил Драголов, на Петко Тенев, на Милан Кашмеров, на Теню Минчев. Просто бяхме едно поколение, което се раздавахме на терена, изпитвахме удоволствието от играта и уважението на публиката. Като цяло отбора, може би най-важното, което беше, бяхме много добър колектив и естествено с много добри футболисти. И така се получи, че станахме шампиони. Щом станахме шампиони 86-та година, при такава силна конкуренция, при толкова много силни футболисти по това време в България, значи сме имали страхотен отбор. Бих отличил, нали, трудно е да определя точно водещи футболисти, защото, пак повтарям, ние бяхме страхотен колектив, но няма как да ни отлича капитана на отбора Тено Минчев, който с сърцата си игра винаги даваше така необходимия дух и желание за победи. Кънчо Кашеров от опитните футболисти. И оттам нататък вече мисля, че всички си спомнят за, така да се каже, атомното нападение по това време. Данчо Мицев, Кашмеров и Драголов. Тук не мога да ни отлича и Стойко Стойков, и Петко Тенев, и Иво Ганчев, също с огромна заслуга по това време. Не мога да ни отлича и заслугата и на Стефан Динев, и на много-много други, всички 20 човека, които участваха в този дълъг така период, тежки мачове. Шампионски отбор от 86-та година бяха все футболисти с така съзявени качества. Нямаше така отделни единици, които да бъдат над останалите, но като колектив всички бяхме много сплотени, единни и вярващи в себе си и в успехите на отбора. Истина, имаше много добри футболисти в отбора. Като започнем, Данчо Митев, Мюмин Ашмеров, Бончев, всички бяха много добри футболисти, играеха много силно през тази година и това ни донеси основно успеха в първенството, поради което целият отбор, всички футболисти и целият отбор игра много задружно, много колективно и това ни донеси успеха. Не мога да откроя имена през тази година. Ой е играл по-добре, ой е играл по-слабо, но мога да кажа, че целият отбор беше като един човек, като един отбор. Колко е трудно да се изправиш срещу всички сили в държавата и футбола по това време и да успееш? Значи, говорим за времето, когато футбола беше малко по-различен, в една друга атмосфера и обстановка. Наистина беше трудно да се представиш така успешно срещу грандове като софийските отбори, като Левски, ЦСКА, Славия. Но въпреки това един провинциален отбор като Берое успяхме да
да постигнем това, което в началото не бяхме си поставили като цел, на последствие се оказа, че можем да гоним и да преследим такава цел. Наистина беше малко трудно, защото най-вече се толерираха отборите ЦСКА Левски и Ботев Пловдив до някъде, защото те бяха военен отбор, Славия София също. Ние бяхме малко по-дълбоко от провинцията, да се каже, но Стара Загора винаги е имало футболисти и се надявам да има. Тогава играеха много от юношите на Бероя, играеха в мъжкия отбор в последствие. Така че за мен основата е наши футболисти, местни, да се работи с тях и да те да играят и да прославят фанелката на Бероя. Еми точно това казах преди секунди, че най-много ни помогна това, че бяхме колектив, задружни и играехме мач за мач, и радвахме хората, побеждавахме и станахме шампиони. Това е. Заслужено си постигнахме това нещо. Еми аз си спомням за онова време, тогава наказаха Левски и ЦСКА и благодарение на ръководството на Бероя тогава по онова време успяхме да направим един хомогенен отбор, въпреки трудностите, които имахме, но така е било писано и успяхме да спечелим шампионската титла. Това е много трудно, защото всички знаем в днешно време как се печелят шампионски титли. А за един отбор провинциален като нас, без ничия помощ наистина, с основно конкурента ни в шампионската година беше, знаете, тогава Тракия, сега Ботев Пловдив, който разполагаше с подкрепата на всички военни отбори, Славия, Черноморе, ЦСКА и така нататък. Сливен също, много добре привържениците помнят мача в Сливен, по това време не се даваха точки за 0-0. Това е показателно, как ние играхме сами срещу всички и постигнахме наистина нещо заближително и неповторимо. В началото на сезон 85-86 никой други не предполага, че Бероя може да е отборът, който ще вдигне трофея. Кога повярвахте самите вие в себе си? Аз лично повярах след третия в отбора. Ние играехме наистина много силно. Отбора беше много задружен, много улитив. И всички мачи, които играехме, ние излизахме и знаехме, че просто няма да загубим мача. Бях на 90% сигурен, че ние тази година имаме възможност и може да спечелим, да станем шампиони на България, което и стана, но да ни омаловажаваме факта, че предишната година отбора също играеше много добре, то всъщност цялата за мен успеха тръгна още от 84-85 година, когато се изгради един млад, един много боеспособен отбор, колектив, и с течение на времето за вече втората година отбора наистина беше придобили самочувствие, играчите усетиха, че имат цели, имат възможности и може да се постигне този успех, който постигнахме. Тук на този въпрос мога да отговоря по един начин. Значи ние когато започнахме първенството и Ивко Ганчев беше на вратата, спомням си един матч в Дунав, Русе. За първите 10-15 минути от матча те можеше да ни поведат с 5-6 гола. Обаче късмета ни проработи и две контратаки, Милан Кашмеров кара 2 гола и оттам като добихме самочувствие и си повярахме, че може да направим нещо, и в продължение на цялото първенство усетихме и знаехме, че ще станем шампиони. В интерес на истината, докато отбора не започна и не постигна няколко поредни така победи, не сме се поставили за цел да гоним шампионската титла, но аз мисля, че това, което се така даде мотивация и сили на всички да мечтаеме, беше наистина страхотният отбор. Ние отивахме на чуштиране, си играехме винаги с желание, с мотивация за победа и ги постигахме, бих казал, не леко, но с надиграване. Аз лично смятам, че когато бихме Ботев Враца, един страхотен отбор по това време, мисля, че предната година беше победил Левски 6-2 на Сред Гирена,
Ботев Враца разполага с страхотен отбор. Ние на чуж терен във Враца ги бихме и от тогава нататък някакси мисля аз за себе си, че много трудно някой може да не спре. Дори и след загубата от тежката загуба от Тракия, пак бяхме сигурни, че ще съответно матча с тях в Стара Загора, че няма да има проблеми да станем шампиони. Значи самите футболисти така повярвахме в себе си, в успеха, който можехме да постигнем последствие, може би след третия, четвърти кръг на първенството. И като че преди всеки матч бяхме убедени, че наистина ще излезем с успех след дадена среща. Ами, от началото, когато почна първенството, ако се върна една година по-назад, ние в последния месец спастихме да ни спадне. Тогава играхме под голямо напрежение, не че отборът е бил кой знае колко по-различен на следващата година, но това напрежение ни помогна в последствие, за да станем шампиони, защото пак, когато гонехме титлата, пак играхме под голямо напрежение, това ни помогна. И естествено, че имаш тогава много добри отбори, макар че някой иска да омалважат труда ни, че ЦСКА и Лески тогава бяха наказани, но де факто те си бяха същи футболисти, само че бяха изменени имената. И борбата беше с тогава с Тракия Пловдив. И имаше 6-7 отбора, които бяха с футболисти, класни, с национални, така че да не ги изборявам, всичко се знае това. Но постигнахме целта. Кой е любимият ви матч с зелената фланелка? Ако трябва да говоря за кой матч, в който аз съм участвал, това е матча срещу ЦСКА в София, 2-2, няма да забравя никога този матч. ЦСКА разполага с също страхотен отбор, Цецо Йончев, Джевизов, Георги Славков, братя Димитрова и така нататък. Един страхотен матч, това мисля, че беше дебюта на Данчо Митев с два негови гола и с много така сериозна подкрепа на средата успяха да ни изравнят. Иначе за мен е любимия матч на Берое, моят любим матч. И мисля, че много от феновите ще го помнят този матч. Това е матча в Б група с Локомотив Пловдив. Годината би трябвало да е 80-та или 81-ва. Пред над 40 000 зрители на стадион 9 септември Локомотив Пловдив бяха с Бонев, с Христо Колев, Садъков, Рамосян, така нататък. Съответно Петко Петков беше при нас и нашия, нали, отбор с много звезди. Това беше матч пред 45 000 зрители, ако не се лъжа, в Б група. Това е моя спомен, като първо така прохождаш в големия футбол, на резервната скамейка, да гледам в Б група толкова публика срещу два страхотни отбора. В борба за извоюване на място за влизане в А група. Еми, те матчовите в този период бяха много, много динамични, много изпълнени с много драматизъм, но мисля, че матча с Ботев Пловдив, тук когато ги победихме 3-2, те бяха един от конкурентите за титлата и успяхме да спечелим първенството. Ами, те много любими матчове, но така един от най-запомнящите си матчове. Това е матча с Ювентус 79-та година, когато спечелихме тук на нашата ръка. С доста световни шампиони се стана? Да, с доста от футболистите на Ювентус, които бяха и национални състезатели. За мен това беше наистина един голям успех в моята кариера. Много любими мачове имам. Един от любимите ми мачове е с Динамо Киев. Най-любимия мач с зелената фанел е срещу Фенербахче, които ги отстраним. Играхме в турнира за Купата на УЕФА и ги отстранихме. Доста мачове любими имам. Може би най-голямо впечатление ще ми направи и останало в мен последния мач с Славия тук, защото ако ме питате как сме играли, как е протекал мача, голямото напрежение ни оказва въздействие върху това. И в последствие, когато го гледах мача на видеозапис, тогава си припомнях много неща. Но на самия мач всичко мина за един миг. Просто искахме да постигнем тази цел, стигнали сме до Риме да не видим бабата. Нещо от това. И постигнахме това нещо.
От името на всички привърженици ви благодарим за това, което сте направили за отбора и за победния гол, разбира се, в последния матч. Тук за два са и фланелката, с която сте го отбелязали. Пожелаваме ви да бъдете здрави и всичко хубаво. Аз първо искам да благодаря на всички фенове, на всички хора, които са наподрепили и в момента подрепят отбора, и ги приканвам да продължават, защото Бяро е едно голямо име и се надявам да остане такова в бъдеще. Благодаря ви за този разговор и от името на всички привърженици пожелавам да бъдете здрави и всичко хубаво. И аз благодаря и нека този 12 април 86-та година да бъде стимул на всички млади футболисти за по-високи изяви, по-високо майсторство, за постигане на целите, които ние така ги постигнахме преди толкова години. Благодарим за този разговор и от името на всички положици на Берой. Пожелавам да бъдете здрави и така много успехи с това. Благодаря. Дай Боже да се случи за напред такава радост в Стара Загора. Благодарим много за този разговор и от името на всички привърженици ви пожелавам да бъдете здрави и всичко хубаво. Благодаря и аз и пожелавам на сегашния отбор и на всички привърженици с една по-искрена и по-всеотдайна подкрепа да при предстоящите матчове. Благодарим ви за този разговор и от името на всички привърженици ви благодарим за всичко, което сте дали за отбора и ви пожелаваме много здраве. Аз също благодаря и желая успехи на настоящия отбор на Бюро. Веднъж благодарности към тези хора. Аз ви напомням, че имате още съвсем малко време, за да отговорите на нашия въпрос днес. По-рано ви попитахме с кого играе Бюро в 28-я кръг от шампионския сезон и как завършва матча. Очакваме вашите отговори във Facebook или Twitter. Просто напишете отговора на играта и използвайте вече познатият ви хаштаг или добавете коментар под въпроса с вашето предположение. Ако има повече от един познал, победителят ще бъде избран след жребий, а ако няма такъв, победител ще бъде този, който е най-близо до верният отговор. Наградата тази седмица е мини шал за кола с цветовете на любимия отбор. Светата Берое и ето какво ни очаква през предстоящата страстна седмица. Представителният отбор на Берое няма официален двубой, тъй като почива в този кръг. Момчетата на Петър Хупчев обаче ще изиграят контролна среща със състава на Евроколеж. Двубоят ще се играе в петък в село Оризари, Пловдивско. Часът на двубоя ще научите, разбира се, от Берое БГ, когато той стане ясен, а ние се надяваме, че ще успеем да предаваме двубоят на живо с картина от там. Официални срещи обаче има в детско-юношеската школа на Тима и ето какво ни очаква и там. Сега да пристъпим и към отговора на днешния въпрос. По-рано ми попитахме с кого играе Берое в 28-я кръг, 28 години след спечелването на шампионската титла в шампионския сезон. Верният отговор е Пирин, матч, в който зелено-белите побеждават с 2-0. На екрана виждате изписани победителят в днешната игра, който бе избран от нашия компютър. Честито на победителя, ще се свържем с теб, за да разбереш как да получиш твоята награда. Това бе всичко от четвъртия брой на най-беройското предаване. Очаквайте ни отново и следващия понеделник в 21 часа. А до тогава знаете, няма мое, няма твое. Светът е Берое.